става хора и добре дошли в днешния епизод. Не цъкай cancel. Не! Където ще играем Кубкрафт. където ще играем Кубкрафт, Lucky Block и ще трябва да правим някакви неща. И аз не знам какво. Обаче може да ми изглежда изключително забавен, така че ще го играем просто за контент. Така. Между другото, може да се абонирате за канала и да пръснете един лайк. Ой, вижте колко е голям света. Там има даже приятели, там има някакви други работи. Ето тук има нещо, което аз не знам какво е. Оставяхме. Окей. Не. Слайм блок. Мерси. И... Добре, само че... Браво, имаш каска, сори. Така, нека да отворим този лъки блок. О, добре, имаме меч. Има още лъки блок, бе. Чакай, само да видим тук какво е. Там има някакви... Аре, бе. Добре, взехме блокчетата. Имаш и лодка. Та лодка за коче. Армусент. Храна има. Браво. Така. Взимай. Просто го струши. Ще ти дава. Така. Обличай се. Така. Браво! Така, само Крафтвай. така. Долу има крафтинг тейбъл. Знам. О! И ето така. Просто ще падаме така. И... Има крафтинг тейбъл. Чакайте, тук има обсидиан. Има крафтинг тейбъл. Който можем... Охрана е. Крафтвай. Има още долу. Колко правиш, ще го направя на блокчета? Ето така. И хляб. Колко имаш? 21 хляба. Има още, бе. Чакай. Нямаме блокчета, с които да строим и за това ще строим със след. Да, внимателно. Да, че се хлъзга доста. Защото е лед все пак. Браво, мина. Какво ти дава? Дърт. О. Така, взехме дърта, защото не е важен. Окей. Но това няма да ни трябва. Златна брадва. Може да се чупи бързо, обаче поне Има оръжие. Окей, диня. Чакайте, там има Пресия. някакви идиоти. Виждаме. О, не! Той има замей! Не! Брат, бе, какво направи? Бягай, бе. О, не! Зомби. Не! Умеряй! Не! Умеряй, бе! Биха ме. Само ги спектейтваш. Чакай, не е стрелкичката. Чакай. Дай, бе. Чай сега. Left game. Съм. Дай да те пусна. Влез в портала. В средния портал. Влизай. Окей. Влезай. Хора, добре сме. Будете полезни и яко. Виж, тук чекат секунди. Нали? О, what? Да? О, ти си в Недър. Да. Откъй ме е пирал, че тук да внимаваш. Няма Кой даде? нищо. О, не. О, добре. Така. Ближай се. Така. Имаме два лъки блока. Този червения. Окей, имаш блокчета. Имаме блокчета. Моркови. Имаме храна. Така. Не! О, не! Така, какво ни даде? Чакайте да надой. Добре, имаме оръжие. Добре! Окей. Окей. Мале, сме много добре.
Много добре се развиваме. Там някъде горе има ли леки блокчета? Не. Там има леки Чакайте, блокчета. нямаме материали, с които да строим. С това ще строим с... Чакайте, не. Имам идея. Да съберем. Е така да съберем малко. Не чупи отдолу, защото ще паднеш във войда. Има войд. Да, знам. Няма да чупа отдолу. Така. И да се вземем дъски. Ето така. Айде. Така, 8. И сега... Между другото, сега се сетих да не копаем с... Джейсбол! О, добре. И потушки. Така, тук какво има? Ендърбел. Така, само да се сложим за железните, защото са по-хубави и ендърперлите. Така. Можем да се придвижим ето на там. Окей. Не бе. Какво направи, бе? Нищо, диамантен меч. Диамантен меч. Не, това е златен меч. Кирка. Диаманти! Имаме диаманти. Имаме всичко! Какво това е? Диамантен Това орех. мод е уникален. Хора, задължително се абонирайте за канала. Ако искате още. Окей, няма войд. Трябва да изкопаеш. Окей. Мале, това черното си помислиш, че е войд? Няма войд, окей. Окей, там е войда. Там е войда. Така. Имаме 11 злато. Диаманта, бе, какво бъркаш? Имаме Крафтинг тейбъл. Ама събери другите руди, Чакай, ето така. И другите руди събери. Дай лапис. Да ти помага за XP. И Iron може да събереш. Някой те стреля. Окей. Кой ме стреля, бе? Някакъв лък. Чакай, ето така. О! Не! Умря. Чакай, дай да те върна. Като тъпто. Дай да те върна, бе. Лев. Само ме. Еми, по-добър си от мене. Аре, пускай. Чакайте. Ти вече си пусна, бе. И остава господине. Как живота? Чао. Направи, бе. Аз не знам какво направих, ама влизаме. Така. Този път е много по-готино с понички. Ма тук има и лъки блокове. Не знам, не виждам. Ей, те ще те убия. Ето там хора ще го убия. Виж ги там, колко са прости. Добре, има лъки блокчета. Тук сме с понички. Окей. Вода, тя няма да ни е. Добре, Това какво е? Инфинити тато. Така, и той е рога. Има хейбелс. Чакайте. Да вземем ето тази вода тук някъде беше. Мале, колко храна. Тенчи, мога да използваш. Така мога някой да те гръмне. Не. Тук само са некъсметлийски блокчета. Куче! Зомби. Биго! Падай! Не. А така, Падай! Биго, куче! Биго! Кучето е зуб. Айде! Благодаря ти, куче! Браво! Yes. Ура! Чакайте да си вземем и тази свечка. Е така и... Вземи вълната! Може така да строиш! Да. О, не! Този там е силен. О, не! Този... Сега ще го бутнем. Ела, бе! Ела, бе! Не! бе! Но съм Трябваше да му смутан. шупаш блоковете, бе! Да, трябваше да му се чупа блоковете.
Аре, бе, човек. Но защо само умеям? И ми играе на друг мод. Не, този ми е най-забавен. Оста, господин, чао! Може всички портали, които си искаш. О, това ми изглежда най-яко. Идам. Какво е това е? Хора. Уникален. Окей. Ако вие имате Виждаме ли акаунт, някакви други задължително играйте с този мод. Ето го! Вау! Има лъки букчета. Добре, броня. Броня. Окей. Чакайте да си отворим и тея лъки блокчета. Камък. За да Може да скинем. спаднат предметите, бе, тъпчо. И един пай. Окей. Имаме вода. Да, с която може да се пазим. Лъки букчета, внимателно. Добре. Лайна блок. Не можем да го изкопаем. Добре. Тук има долу. И бягаме. Кофа. Не ни трябва. Ние вече имаме кофа с вода. Огън няма. Компас. Не знам защо не е. Тоест компас. Има храна отдолу, бе. Не знам, ама нямаме с какво да стоим и нямаме никакво оръжие. Имаме и каблстон, бе. Да, чакайте. Чакайте, хора. Ето така да се качиме. Ти трябва дърво, бе, човекче. Ти нормален ли си? Трябва да ти е дърво. Да, нормален съм. И знам, че ми трябва да... И тук някъде отгоре... Не, няма нищо. Брат, Къде сме? как ще се справиме, бе? Де я знам? Как ще се справим? Чакайте. Ти си иска би целия каблстон. Буквално. Ще стоим с тиня. Ще стоим. И сега се засилваме. И скочиме! Диаманти! Окей. Има О, не, TNT-та. има TNT. Храна има. Какъв е този? Това е броня. Така. Така.